И какво става, хора? Днес ще играем Speedrunner заедно с Minecraft BG. Yay, I'm here. И това е. Ready. Аз съм юникорн. И аз съм черен китаец. Интересно. Първия мап. Ай, първия мап, че Minecraft аз съм още твърде не нуб. ги знае. Твърде нуб. Това първия Има мап някакви е. шансове. Ще играем този мап и още един. Че само с един мап ще стане кратичко. Ехехе. Чао. Виж го е. Колко е гаден. Ха, най страй. Виж го. Сериозно ли ме преследва фаза тук? Това виж да. Толкова гадно. Ти си много гаден. По-дал човек. Абе, виж го е. Ама и аз идвам бе, спокойно. Връщай се. Добре. А, не знам. Сега ще разбереш. Шит. Фак. Елотка. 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 Но! Защо винаги тук фейлвам? Е, сега ще казвам тебе. Идвам. Ага, не. Този път не се получи. Добре, да може би се получи. Аре бе! Митко, идвам. Не забравяй. Къде? Абе, при тебе. Сега ще видиш къде. Но, но... Не забравяй, че аз съм тук, моето момче. Ела тук. Добре, как си винаги тук ме фашаш това? Ами, защото съм хакер. Тан таран таран таран. Шит. О! Майко, това беше близко. What the fuck? Ко беше това е? Но! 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 Това беше близко. А! А! Yes. Fuck. О, няма. Си много гаден. И пак беше с кукичката. Да бе, shut up. Тая кукичка я обичам. Той е моята любов. А, абе. Я се връщай тука, бе. Пак не също место. Естествено. Абе, чекни, мога уча тая куката, бе. Как се пусна. Трябваше отгоре да... Аз съм ретард. Знам, че съм ретард, мерси. Но... Абе, стига бе! Как е възможно се мене? Връщай се. И какво направи? Какво направих? Аз съм пълен идиот. Абе, какво стана? Шит, шит, аз съм много добър. Аре бе! Какво направи бе? Къде бе, стана? Много... Забавих се супер много долу човек. Много съм... Уникален съм просто. I'm coming for you! Come to me! Найс! Чекай да дай хичи. Ууу, тук е фанах. Тук си го минаваш ти, човек. Това е много гадно. А, мерси. Абе, ти се връщаш, бе. Аз ти казвам. Goodbye, have a nice day. Fuck. Къде не търчиш, бе, човек? Това беше много гадно. Бах ти ретарда, човек. Уникален ретард. Нямам думи. Абе, не ми се спидъпва, защото и аз се спидъпна. И ще ти покажа. Връщай се при мене. Пак би има това. Шит. Ти си толкова гаден. Greedy fucking idiot. Връщай се. Какво настана? Какво стана? Е, сега ще какво стана. Е, сега ще какво стана. Айде, чао, чао, чао. Не. Абе, стига, бе. Fuck you. Абе.
Окей, хора, това беше от първия мап, сега минаваме към втория. Да, минаваме на втория. Аз направо задавих. Даде ми нещо Shockwave, интересно. Но ме ми даде силу. Кой да избирам? Втория? Не, първия, аз не разбирам нищо. Първия. Първия. Що пак на един същи мап? Защото съм малко тъпи, не знам мап. Не, втория ще играем. Да, но. Едно и същото. Ако сме първия, какво правим? Ха-ха. Това е по-друг. Абе същия, бе. Не е същия. Теле, тъпа игра. Важното е, че съм много сакатната игра. Какво това, бе? Абе, ти си някакъв хакерист, имаш повече неща от мене. Ама е, сега се върни с мене. Редка. Абе, ти пак се върни с мене. И аз се връщай. Летард. Шит. Ева тука. Ева тука, мите. Къде трябва да сходи, бе? Аллах Акбар. Аллах Акбар. Айде, изтървах го. Изтървах коня. Много ста. Не. Не! Аре се кир! Абе, я... Я едвай пак тука. Fuck you! Fuck you! Yes! Yes! No! No! No, бе! Не, бе! А, да, да, да. Тука се забавам, човек, ама сега ще фана аз тебе. Не бързай! Опа! Ех, мина го, бе. Найс! Найс трап, бич. But not over with. Yes! Get Shrek! Не, какво направи, бе? Колко път са бъст? Чао! Shit! Ааа! Това е много гадно! Това мап ми е по-интересен нещо, ама. Много гадно. Абе, защо се тука са баба и се ще фада, бе? Шит! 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 Йес! Стига, бе! Стига, бе! Толкова ли си гаден? Аз се ръблокчета. Защо? Защо си в Майнкрафт? Обясни ми. Ай, сектир! Екрана идва, мите! О! Ева тука, мите. Ева тука си. Ева тука. Шит! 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 We're going down! We're fucking! Ти си... О, yes! Yes! Ти си най-гадният човек, който познавам. Тък му изстрелях това и ти пак. Ох, чуйк. О, така съм първи. Да. Яш. Дори не знам как работи това, ама. Знам как работи другото, което имам. Гача. О! Много съм добър, а? Много ли съм добър? Къде ще ходиш? Къде ще ходиш? Е, тука. Е, същи ка. Къде? Е, тука, бе. Ара, бе! Абе, хайди, бе! Yes! Get тъпа wrecked. Грешка. Get wrecked. Mm-hmm. I know what you did there, bitch. Fuck you! Абе, ти си много гаден, виж какво да прави, бе! Няма да фана дуд. Ооо! Мерси игра. I love you. I love you very much. Ей, шит! Ева тука, бе! Ева тука, бе! Не бягай, бе! Пас! Get wrecked! Get wrecked! Ах, шит! Yes! Шит! Ти си много гаден, аз ти казвам. Какво става, бе? Защо не снахнали надолу стрелки? Аз съм тъп. Найс трай. Мърса, че ми мина през това все пак.
Но. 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 Сила, човек, след това не мога да минава. Ела тук. А, шит! Това не беше честно. Хакер. Хакер. Абе, стига. Какво е това, бе? Дето сега ти го имаш. Я да го видим. Добре, пусна го, що не работи. А, работиш, ела много късно. Шит! Ай, умрах. Ето тук, е това беше, е това беше играта. А не, не беше. Ой, ева, ева. Ива тук! Фак! А пак съм пред тебе, нали? Сука, блед. И още съм пред тебе. И ще се отида пред тебе. А, яш. Яш ми купчетата. Яш ми купчета. Отивай се! А, шит! Долен. Гадняр. Аре бе, човек, с тая кука изобщо не мога да игра аз. Е, да се желявам, да можеш, о, шит. О, шит, не, шит, шит. О, ес. Джиджи. А, това беше много гадно. Сега Майнкрафта ще трепери до края. Да, да, е, сега ти ще трепериш. Repair my doom, bitch. What the fuck? Ха-ха, найс. Абе, стига, бе. Няма стига, цели. Те тук е тъпо и гнусно. А къде са ти кутии? Кой ги е слагал? Не съм аз. О, мастерпис. Ме, ме. И какво ще направиш? Вече съм забавил малко, не означава, че аз не мога игра с кухо. Окей, get out. Нали знаеш, че съм за тебе и не ми пука. И знам как да те бия тук, така че. Е, така се бие, е така. Е, така. Уп! И си отивам. Чао! What? Нали поснах това, бе? Аз съм твърде оверпа. Каква? Какво правиш на пода, бе? Не разбирам. Как така? Не! Ооо, да. Не. Да, тройка с гарнитура беше това. И nice. Хора, това беше от клипчето. Надявам се да ви е харесало. Ако направим 200 лайка, ще има втори епизод ще на Speedrunner с Minecraft BG. Йей. Чао. Аз ще го бия. Обещавам ви. Да. Чао.